Зарязаме след като преспа с мен. Здравейте, момиче, съм на 25 гра. Излизах с едно момче 4 пъти, той е на същите години като мен, изглеждаше мил, забавен и интересен. Намеквал ми е, че жената трябва да има самочувствие. Аз съм без такова. Че трябва да е управна и да се оправя сама. Но реших, че щом излиза с мен, значи има нещо, което го е привлякло. Покани ме от тях и го направихме на петата среща, тъй като много го харесвах, а и ми се стори свестен. След това го попитах как ще се развият нещата между нас, дали в позитивен или негативен аспект, а той сякаш се отблъсна. Започна да говори как е тъпо, да питам подобни неща, всичко можело да се случи. Защо съм била толкова негативна и подобни? След това се отдръпна, стана изключително заед, търсих го главно аз. Не ми се играеха игрички, не ми се губеше време и енергия и го блокирах. Според вас тези качества в жената толкова ли са отблъскващи? Да няма самочувствие, да е нерешителна на моменти и да моли за помощ от мъжа в някои ситуации? Това са мъжки качества, които жените развиват във времето. За един мъж толкова много ли са важни тези качества, че да прецени, че жената не става за връзка и да не й даде шанс?